прави. Така, започваме Тривиадор с трима гении. Изключителни факири на историческото, физическо, химическо изкуство. Кой съм аз, бе? Така. Аз съм 4Б, да знаете. Ами то нищо не ми даде. Аз кой съм, бе? Аз съм синия. Ти си зеления. Аз съм червения, Емо е зеления, ти си синия. Аз съм зеления. Зеления съм. Така, загубилия прави стори колко е тъп и всички му се смеят. Така, аз избирам. Добре, да, който е най-тъп, загубилия ще прави стори, да. Искам да кажа, че ако килъра ни бие, имаме сериозни проблеми. Кой от избраните долу личности е художник? Така. Това е Винсент Ван Гог. Е на ум. Да, извинявам се. Ако аз бия шаут-аут на моя кик канал, ако обичате. Не, ти ако не биеш, аз просто бих, не знам. Аз ще кача стори и ще кажа килъра ма би, аз съм пак тъпто парче и това. Аз бих се притеснил. Ти, Цецо, кое беше? Няма да ти кажа. Добре. Кажи, молим ти се, бе, такова. Завземай там, бе. Добре. Той е червения. Аз как го направих, обаче... Атакувайте червения. Аз по някой път съм Тутанкамон. Аз съм го виждал на живо. Моля. Тиквеники, нали? То това остава. От всичките остава това. Правилно ли? Какво е антоним, бе? Не знам. Аноним е вяра. Ама не му казвай, бе! Бихме. Чакай, бе, аноним, синоним. Бе, я. Какво е това? Какво? Мале, колко си момент. Остана, бе! Я по-бавно, бе! Къде да са? сега се биете вие. Добре. Примерно. Откъде аз знам колко са? Примерно. Колко? Палка, топка, лента и другото, какво беше, бе? Защо написах две, не знам, ама исках да съм сигурен. Палка, топка, лента и другото, какво е? Един въпрос, който знае! Къде да става? Ти тъп ли си? Мале. Не мислех, че е това, брат! Викам, няма да е това! Бухалка, да. Мона Лиза. С емулатор е това. Престани ме биеш, бе! Така трябва да е. Добре. От 21 век. Лиска, Преслав. Бая преброих, ама чак пък 12, не знам защо, ама така го усетих. Айде бе, момен. 3. То ни бие, бе! Това е много просто. Моля. Това е сигурно. Да. Най-очевидното, разбира се, този път е правилният отговор. Атакувам, имам право в жизнените му точки. Чакай. Футболни отбора въобще, брат. Тук на шано слагам нещо. Футбол въобще. Право в жизнените му точки. Ама падна ми това, бе! Падна му капата. Тук трябва да знаеш. Емо и таре. Два път съм бил, Виж какви въпроси на тях им дава, а на мене. Два път съм бил. Откъде аз знам? Откъде аз знам? Той нямаше Оскар до преди ония ден. Откъде да го знам, бе? До преди ония ден, да. До преди ония ден. Тук ще до вас.
Аз не мога да чета, бе. Аз го прочетох 6 пъти по различен начин. Какво? Толкова. Да бе, я бе от тук. Къде е Югославия? Ай кажи къде се намира, бе. Там. Ето. Аре, бе. Ама стигаме такова те. Блок на кръпците. Или то вляво. Да, добре, оцелил съм го, добре. О, не знам колко сега са. няма стандартно в инстек. Толкова. Как 21 стек, бе? Аз помислих една. Не в една кутия, в един стек. Стек са по 10, 20, по 10, 200. Значи той опитва въпроси за Варна, въпроси за цигари. Да, бе, пати тъпото. Гласувах ли, бе? Що не гласуваш, бе? Чак! Пускам си камерата! Камера, бе. Бе, мен. Сега атакувам Цецо право и Абе, колко е 7 по 7? Не, бе! Не мога да натисна. Това не беше честно, не бях готов. Аз играя... Не, добре, не играя, чакай. О, да. Ей, тогава. Аз играя ли? Не, пак не играя, добре. Мали... Стига си ма бил, бе! Първи ще умре. Аз играя... Не, пак не играя. Не виждаме какво пише. Добре, бе, махна го, чакай. То за първи път го чувам. Клинт Иствуд за първи път го чуваш. Да. Я го приби този килъра, гледай как се е разправил. Не. Тука? Така. Формат, който участва се вижда, който не спомня, ще няма Ай, че ти научим психически натоварваш, бе. Това? Добре, няма да чета. Къде аз знам? Без едно. То беше оня ден, бе. Не го ли помниш? И аз това го казвам, моля да спраш. 2002. Аз ли пак избирам? Добре. Борил се с лови мечки. Това е какво? Типа. Уби го право 6-7 точки. Добре, аз защо не мога да избирам да трепеса? Тут съм аз. Жилет. Аз къбро жилет. Каквото? Аз ония ден си такова, бе. Да. Махни си мутрата. Добре, няма да... Това е много тъпо. То си... Понаписал си някакви работи то. Аз си ми го дай. Върни ми го. Пак не игра. Толкова. Аз знам. Моа? Аре, синя. Избирай. В Емо. Кой е спортист номер 1 в България? Не знам. Примерно? Майко. Добре, че двамата не сте спортисти. Аз ли пак избирам сега или не? Тогава. Опа, не мога да ме пипнеш, Мина.
Защо две, бе? Обърках се, че не те се пика с пътията, Що такъв не мога да взема решение! Не мога да взема решение! Къде знам? Къде знам? Добре. Абе, това не е верно. Как ти по глупости? Аха! 2 от 3. Искам да... Някой каза, че гифта са, бе. Къде са ми събовете? Аз ще ви съм най-умния в света. Така, който се бие само с мен. Това е. Слушайте пак. Как Васил Левски ще е убил 1000 хайдути? 100 за пиета, бе. 100 за пиета. Колко беше това, майко? 7 по 7 просто избързах. Това не се зачита. Иначе съм много умен.